Здравейте, по YouTube. Аз съм тук и това е втория епизод на нашото Майнкрафт оцеляване. И за сега вече си имам куче. Тук виждаме чудовища. Няма ги закачваме. Чест. Събрал съм колко, както виждате. И доста каменни кирки похабих. Дървена кирка хич не се хабеше. Защото с нея не ползвах. И сега е време да си направя едно легло. Ето така. Хоп. И хоп. Легло. Да видим къде ще го сложим. Ами за сега мисля да го сложа тук. Куче, ти ела с мен. Стани. Стани. Стани, бе. Така. Ето тук ела. Тука. Така. И сега. Опа. Паяци. Можем ли да спим? Опа. Да, можем. Да поспим малко. И в този епизод мисля да си направя лопати. Не всъщност. Това всичкото тук там да ми видове, че беше от пръст. Ма сега нямам камък и ми остана само един. Добре, там виждаме крипър. Мисля в този епизод да си направя меч и лопата и да започвам да чистя. Най-напред лопата. Хоп, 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 опа. Така. Ето и един меч. И да отивам и да чистя и да се бия. Така, да се приготвя за паяците. Къде са? Крипър. И ще гръмне. Да. Пажи. Мерси. Ау, пясък. Това е добре. Ще имаме за стъкла. Така. Сега да намерим начин да се измъкнем от тук и да започнем да чистим. Но ако ни нападне нещо, ще превключим на боен режим. Нали ма разбирате? Так му се нуждаех от храна. Ела така. В този епизод ще ходя за храна. А в следващия ще разчистваме тук. Да ми стане хубаво и равно. Две пържолки. Мерси много. Тук има доста прасета, които сега ще умрат. Това беше още две даже. Само си представете. Това ако всичкото беше от дърво и да разчиста малко, там прилича на покривче. Даже сега всъщност мисля да щупа тия врати да ги подредиш. Гледайте, ето как са изпъкнали. Само тук това ще го махна. Пръста. Може и камъка след малко. С ръка ще трябва да го щупа. Така, още малко. Готово. Така, хоп. Хоп, ето, готово. Но има един проблем, който аз сега ще го оправя. Ще ми трябва дърво. Всъщност това не е проблем. Така искам да ми. В смисъл, отвънка няма слагам такива работи, защото иначе ако зомбитата стъпват на тях, веднага влизат. Ето. Така. А тук си го отварям и те се затварят. Опа, едната нещо не се затвори. Така. Да го тестваме.
Видяхте ли? Защото аз не стъпих на другата. Ето сега вече става. Да. Сега трябва да намеря кол. О, там това не съм го забелязал. Той е имал кол ли, бе? Да се изпече, нали, храната. О, само едно кол. О, две. Да, две. Къде е второто? Ето го. И тук съм. Както виждате. Тук видях кол. И съм събрал малко храна. Да, събрал съм. И то доста всъщност. Хоп, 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 хоп. И сега е време да се изпечем храната. Дали едно кол ще ми стигне? Ще видим. Всъщност, какво прави този чест при мене, бе? Що не си го сложа? Някъде. Ето. Да. Време е да ядем. Така. Какво ме гледаше, бе? Добре, да сега ще дам. Защото аз вече не съм гладен. Така. Нахраних те. Доволен ли си? Мисля сега да разчистя тук. Да. Имам пръст. Така. Искам да стане хубаво. И това ще го скипна. Тук съм. Разчистиха му съвсем малко. Тук. О, това трябва да го правя. Скоро трябва хора за дърва. Мисля сега да отида. Ма нямам камък. Сега ще добавя. Не. Ето така. После това ще го дигна един ред нагоре. Хоп. На сутринта ще ходя за дърва. Опа. Така. И с тия дърва мисля да се направя къщата от дърва. Да, мисля. Аз ще го направя по-точно. Така. Първо да отида за дърва. Опа. Ето. Така. Ето там виждам различни видове дървета. Това беше на косъм. Ето тук аз искам да направя пода така от смършва дървесина и от дъбова. Така да са различни.
Там има овци, може като си